ателие, офис или по-голям офис. Ти избираш какво да направиш с следващата ни оферта. Общата квадратура на офертата, която ви представям днес, е 101 квадратни метра. Като за тази стена се намират двата гаража, които ще ви представя малко по-късно. А това е единият от гаражите, за който ви казах малко по-рано. Най-готиното нещо, че вторият е точно до него. И макар да не се казвам Галина, чието е този телефонен номер, колежката ще ви разкаже абсолютно всичко за имота и ще ви покаже как да извлечете максимума от него.